че крачка по крачка аз отново се превръщам в човека, който бях. Весел, с чувство за хумор, без да се притеснявам от какво казвам, защото той не ми разбира чувството за хумор. Аз бях толкова весел човек, постоянно аз се самоиронизирам повече, другите не ги иронизирам, но другите да го иронизирам под много лека форма, не саркастична, защото има разлика между ирония и сарказъм. И той се обиждаше на всяка... Сега, като ти го казвам това нещо, той се обиждаше на всяка моя шега. И аз сега си давам сметка, че аз не съм се шегувала с него от години. От години не сте били в някакъв радостен и весел диалог? Ами да, много рядко, много рядко. Освен оная вечер, като се засмяхте и двамата, това ли? Сега, не, има и моменти. Говорим се тук, той няма представа какво става все още, де. Но той е, нали ти казах, че той не е човек, който се усмихва. Аз не съм виждала такъв човек през живота си. Добре, аз искам да ми кажеш за твоето чувство на радост след последния път. Има ли го изобщо? Върна ли се нещо? Радост не бих казала толкова, колкото увереност. Значи си по-уверена. Какво друго си по-уверена, по-спокойна? По-спокойна. Така. И това мога да кажа за сега. По-уверена и по-спокойна. Давай бе, кажи още положителни неща. Страх ли те? Не, искам да намеря най-точните думи, най-точните чувства да ти опиша състоянието си. Ето, като ти извика шефа да ти каже по-обичана, по-обичана от самата себе си. Чудесно. Значи ти самата започна да се обичаш повече. Да. По-ценена от другите. Явно, да, понеже нещата, които ми ги казаха, също са с добър аспект, че аз ще мога да се справя с новата позиция. Ето шефът ти извикал, за да ти каже, изведнъж ти не го очакваш. Това е като... Да. Менеджера ми, от всичките българки там, постоянно ми казва, че аз съм с най-добрия английски, с най-добрия изказ. Това за мен е много важно. Че съм с най-големи възможности да се реализирам също. А повишението сега, разговора с твоя шеф, какво означаваше за теб? Както каза преди, като те е извикал просто... Какво означаваше? Това ми донесе много радост. Ето. И направо ми махна един товар, от който ми беше надвиснал над главата.